седим за борба. Дарко, доста играш, почвам да се нервирам. А защо се не играш? Цел да не игра кошарки. А що трябва да прави? Да гледа телевизия или пък да се върка през гледалка како мува през глава? После да детонетира кошакарен каже той. Че? Не бил Дарко, бил некой друг. Па нормално, како може некој светски познат кошакар да се вика Дарко? Па ти си. А како трябва да се вика? Праши го него. Јас од вчера сум Шекил. Кой си ти от вчера? Шекил О'Нил. Сме се шекнали. За мене ти си Дарко и Дарко ти остане. Шекил, Дарко, Дарко. Што е, мама, смирете се. Како да се смирам со тебе? Да го препусти детето. Чекай малко. Јас само сакам да го почнем детето да загризе. Што да загризи? А така се вели да загризе. Да трена се кој дева. Телевизиране и јас ли го ќе направам Шекил. А мамиче, знаеш ли колко тежи Шекил? Не. 135 килограма. 135 килограми, аз и ти сакаш да видиш Шекил. Не знам дали да плачем или да се смеям. Како връхта ти немаш 40 килограми. Точно, Шекил тежи 135 милиони долари. Сега ти е ясно? Малко. Доволно и толкова. Не е доволно. А ти колко тежиш? А сега види, 10 чекови. Огоре Шекил треба нови патики, нова мајца и 10 чоколадни млека. Оди. Ама даре, треба да платим струја, вода и парно за 3 месеца. Лесна работа, ќе платиш по 10 години кога придам твој Шекил. Ајде сега. Браво. Чекайте да ходите, може да справя от него. Тато, че я чекаме? Може да я чекаме 30 минути или утре в среда. Може да я види и как се разправяме само с мусули и каши. Ама не, нищо, не воля мисли. Докато разгледаш, като се разгледаш с Нищо. Нищо, ама. Ами, дече носа така каша. Айде ти види. Отре от мене, какво гледаш? Тато, гледаш мене нищо. Айде да си одим. Докато разбира се, всеки ме жури дека не е нищо, дори и пред да го прегледа. Не е научи то сега, или премни го брат. Не знам, мама, да си одите. Кой каша повече мене? Ти? Не, водим да. Айде да видим кой е. Няма нищо на здравите. Не съм година да се събират. Силна витаминска терапия. Какво не така? Мало наси. Ми кажат много да толкова да го ядеете, да си сигурно всека, че много Антибиотикът не се дава за сравнение. Няма истински нал за него. Не. И къде няма нищо сега? Що и да било вече на минути? ние вчера в моите крайна температура. Колко? 37 са нещо малко, но не можеше 37 са нещо малко, беше майка. Това не е температура. 37 слова. Супер чест, но нямаше 38. Това не е температура. Ако въобще забрежува. Майка им. Майка си има всяка антибиотик. Много е пак не съм година 10 това. И го пресвижила да се цяла сила. Пак, за воля не е нищо. А за мирна евентуално ламък. Спешумай този пояс. Дойде за 3 дни. Ама до тогаш мислям къде да се осъздрави. Да те било стало Приятно. Много ти е доктор, защото гледаш всекога цели да се не е нищо. дори кога е. Тато, ти стана божиска мама. Защо? Айде, така, мама, съм, че ти има работа и стопани. Имаш право. Сега, като ти разказвам на мама, че рече, знаеш, че ги изкриво е хубаво леко, исторически метод. Да се навистина така секогаш. Вие сте го забележали това, Как да не забележим, колко за всяка среща с докторката така повтаря го иска. Јас не че го да толкова така. Не аз. Сите сакаме кидето. Дори мама, не, иако постојам на моите медицински методи, Праисторијски.
На солта. Да, на солта. На коя сол? На зелената сол. То се подразбира. Блага сол секо нема. Не мислам за морската или камената, или куинската, или пък да речем она зиме, що я фрала по пътищите. На солта, седи напред, не сакам да постъпа. Формулата на солта гласи... Айде, пушти глас, защо само? Формулата... На цел! Нация, формулата се вика нация. Ама име, нация. Не, ни аце, ни нация, ни баце. Нация, сигурен си така? Сигурен. Сигурен си. Не е нация, ел накрая. Да, наставнички, така е. Нация, со ел накрая. Това е ел накрая, някакво хапотезне или предане. Нация, от кои думи? Не дойде към мен. Пък така нещо. Dobro, ajde se kažem mogu i glasno, slušam se sam kako glasite mogu i sve. Ime, tatko ime i prezime. Име нация, татко го име ел, презиме не е. Ти си на бемол. Едната не е пореска, елка за пореска буквата Х. Да се жгува, аз опрема. Греши с вас, вакли. Си брат, мълчи. Това е все. Това ти заличния първа. Не, наставнички, нещо друго. Добре, сега кажем какво е гласа за дърта. Добре, седи. Че научиш да се ядеш да отговори. Важен ли? Кажи, наставнички. Добре, тази най-стара. Това е. Сега да разберем